те първо спекулираме за тях, къде да. Ще живеят. Аз мога да ви гарантирам, че няма да живеят в центъра на Токио, защото в момента японското правителство е приело една много крайна мярка, а именно да дава пари на хората, живеещи в център на Токио, да се изселят от център на Токио, защото просто там е изключително гъсто население, не могат да се справят с такъв голям брой живущи хора и предлагат на домакинство по 1 милион йени, което са 7500 долара на дете, за да си хванеш и детето, и кучето, и багажа и да отидеш ли в покрайните на Токио или в някой друг град. Обаче, естествено, има уловка. Трябва да останеш 5 години на новото си място, на което живееш и да си намериш работа. Ако се откажеш месец преди те 5 години, трябва да изплатиш всички пари, които си получил до този момент, така че трудно ще може да се случи някаква българска схема за измама, но тези мерки се вземат, защото ние много често говорим, че населението на Япония е застаряващо. Мен ме очуди факта, че вижте хора, през 1963 година е имало 153 столетника в Япония, в момента има 90 500. На миналата година се регистрира най-ниска раждаемост. До там се е стигнало, че едно село е направил календар по подобие на австралийските пожарникари с най-красивите ергени от селото, за да може отвън някакви жени да говорят календара, да се заселят там. А що се очудвате? 80-те години в България имаше такова нещо. Даваха се прави на хората да се заселят в Странджа Сакар. Така че това не е нещо, което може да между другото, между другото, в Япония... Хората доста пари по това. Не само е изключително пренаселени, но те имат огромен нечовешки проблем с пространството. Те нямат просто място за живеене. Там апартаментите са буквално просто едва да минеш. Освен това, това не сни някакъв шанс да все пак част от населението да отиде в райони, които са напълно запустели. А там толкова развита тая държава, че не виждам чак такъв голям проблем да помните ли, че разказвали за едно единствено дете, за което минаваше влак и не спираха този влак, защото то го ползваше за да ходи на училище. Да, точно така. Така че... Обаче още не знам това презаселване на мегаполиси, големи такива градове. Не знам има ли решение наистина този проблем, защото независимо от раждаемостта, там отиват все повече хора, привлечени от бизнес, от така възможности за реализация. И сигурно ще става все по-трено. Може би с развитието на дигиталното номадство, с работата от вкъщи, ако си достатъчно добре платен, няма да имаш стимул да работиш в центъра. Точно, Япония може би е развитие. И защо да мислиме за Япония? Като тук същото се случва. Да, защото в другите градове никой не прави нищо, не предоставя работа, всичко живо. Наистина се е концентрирано в София, без да обиждам никой. Аз се разбирам, защото тук може би имат повече перспектива, въпреки че не си дават сметка, че разходите, които ще имат в София, горе-долу компенсират всичко това. Но аз имам пример с едно мое селце, село Петрово, където един млад кмет се е върнал от чужбина, иска да развива селото, иска да построят ново читалище, но е саботиран от местната там управа, от общината. Нито искат да реставрират училището, нито искат да подпомогнат. Нямам идея защо. Повсеместно мързил се. Това е навсякъде. Много са мързеливи хората, но Жоро, наистина, истината е в това, което казва Жоро. Ние започнахме с технологичен напредък невиждан, дигитално номадство, както той казва. И между другото има вече тенденция, аз забелязвам, на млади хора, които отиват в макът. Трябва да е нещо уредено и да отидеш на село, трябва да имаш един магазин, където хляб да си купиш. Ето като отидат, ще го уредят. Не, за кино ще си говорим. На село хляба не се купува, меси се. Той се меси, да. Браво, Даре. Браво. За кино ще аз на село, като си отида си месък я. Да. Но да си купиш от някъде. Е, има ли къде сега? Всичко си правя сама, но сега виждаме една реклама, след това кинорубрика. Дари, ела, че ми трябваш за киното, ти и Рей, може и баща ти да вземе. Твърдо и баща и ще. Добре, айде. Да.